Днес е световния ден на думата благодаря. Сега ще се разходим по улицата на Бургас, за да видим колко са благодарни хората, заедно с нашите касички, в които всеки бургазлия ще може да си пусне тези листчета и които да напише за какво или на кого е благодарен. Давайте да тръгнем. Екшън! Здравейте отново след изпълнението на трудоемката ни, но пък много забавна акция. И също се оказа, че бургазли имат на какво да благодарят. И сега нашите доброволци ще ви представят някои от най-интересните благодарствени писъмца. Наслаждавайте се. Благодаря на семейството ми. Съм жива. Все още. Благодаря ти се онази нощ. Беше толкова невероятно. Благодаря на живота. Благодаря, че имам погреб на брат си. Благодаря за добрите ученици, с които работя. Благодаря, че съм умна. Благодаря на кръста. Благодаря на мама. Тати. Баба! Дядо! Благодаря на семейството си! Благодаря на тебе и тебе. Благодаря на майка ми, че ме е родила и на татко, че ме е направил. Благодаря, че съм българка. Благодаря, че съм доброволец. Благодаря на всички хаоси изпълнители. Благодаря на приятели си за любовта и усмивката, с която ме дарява всеки път, щом го видя. Благодаря на мама за хубавите съдби за Коледа. Благодаря на Бог. Благодарна съм, че съм се изградила добре като личност. Благодаря на себе си. Благодаря на себе си. И пак благодаря на себе си. Аз. Благодаря на всички. Не благодаря за нищо. Благодаря за всичко. Благодаря на Майкъл Джексън. Благодаря на всички, които са до мен. Благодаря, че съм свободен. Благодаря. Thank you. Gracias. Домо аригато. Данкише. Спасибо. Това бяха само част от 250-те благодарствени писъмца, които събрахме. Затова сега отделяме малко време и ние да благодарим на 250-мата души, които решиха да отделят от тяхното ценно време, за да благодарят на нас. Благодаря ви! Special delivery! Ow! Ow! Ow!